приятели и съмишленици на фронтовата телевизия на утопистите, предаваща пряко поведената битка за достоинството на един народ. Това извънредно включване на нашата телевизия се налага поради факта, че получих призовка. Представете ли си? Някаква си студентска инициатива в град Пловдив, съвместно с някакво общество, нарекло се морал, ме призовава заедно с социологът и анализатор на глобалните политически процеси професор Иво Христов, международният коментатор, журналистът Тома Томов и правистът професор Тенчо Колев призовават ни на разпит относно еретичните ни мисли по темата запазване на националната идентичност в условията на глобализация и мултикултурализъм. Дано да съм е казал правилно тази последна смайваща по своето съдържание и значение дума. Мултикултурализъм. Разпитът ще се проведе публично пред пловдивската общественост на 9 май. А за какво точно става въпрос и къде ще се случи това, моля, вижте следното видео. За достоинството на един народ.